далечни шумове заслушан, мълчи загадъчно всемирът и въздухът е пълен с думи, които никой не разбира. Аз си мисля, че всъщност тия поети, които говорим, не са забравени. Даже по-скоро ние говорим за тях, за да се почувстваме горди, че имаме такива поети. Може би да. И по-скоро сякаш много ни се иска да не ги забравяме, да говорим, да си спомним, да казваш спомена. Да си спомним, да. За минали преди нас. Така е по-добре, колкото за забравени поети. Иван Николов, аз пак ще повторя. В никакъв случай не смятам, че е забравен. Много хора го помнят, знаят. Лично аз не пропускам да кажа негови стихотворения. Сега да угасим свеща и да приседнем на перваза, докато щърбав месец плува сред облаците бегалци. Сега са други времена, но спомням си как ти ми каза: нощта не спи, нощта е пълна с последни есенни щурци. Последни есенни щурци. Непоправими трубадури подели своята старомодна мелодия от сън и мрак. Една невидима пила изтрива тънките контури на той, което е било и няма да се върне пак. Последни есенни щурци. Не ви разбирам от езика. С каква самотност отзвучава, с каква потайност ме диви, защото знам, един от вас все някой ден ще ме повика в невидимата си държава от сухи листи и треви. И аз ще тръгна, като сляп в преливането на боите, кафяв от дъбовата шума и от здрачаването син. Ако си спомните за мен, спокойно може да броите. Човеците с един по-малко, щурците повече с един. Великолепно стихотворение, не знам. Браво, Райчо, ти си примера за това как един поет помни стиховете на друг поет и как ги казва. Защото всъщност поезията е, тя уж от нас излиза, а не от нас, тя витае така някъде. Нали? Един голям руски критик, дали не беше Белински, ще сбъркам, но мисълта му е тая. Прочетох стиховете на Лермонтов и чух как в гората пее Славея. Прочетох критика за тия стихове и чух как в гората скърца дървояда. Вместо да скърцаме, най-добре е да четем само стихове. Това е най-добрата рецензия за мен. Мисълта ми е, това не е мисъл, това е едно усещане, че човечеството като цяло отива към едно машинизиране, роботизиране, но всичкото това довежда до едно обезчовечаване и на труда, и на самия човек, и на изкуството. Било то стихове, било то музика. Създава се нещо, което е само за себе си, като атракция само. Не, защото цялото изкуство, хилядолетие вече насам, в една или друга степен се гради върху добрината, докато новите, как да кажа, тенденции, доколко са умишлени, доколко не са да се обезличи точно това, човещинката. Това за мен е много страшно. Има изкуство, защото хората имат емоции, имат чувства по-скоро. И като агони, изкуствен интелект има ли чувства? Няма. И тогава ако може да напише, да сътвори. Той ще пише за такива, които са вече безчувствени. Тоест, за нас, когато станем безчувствени. Това е страшното. И да ни направят такива. Вижте, да. И то усилено вървим нататък. Аз така мисля. Рано или късно и нас може да ни забравят. Не може. Това е голяма, така как да ти кажа, самозаблуда, че може. Няма може. Направо ще ни забравят. Ти си е реалист, защото има поети, които казват, как така ще ни забравят? Ами виж сега, за някой от нас
от нашия кръг може да се спомнят, както и ние си спомняме сега за Иван Николов и за Андрей Германов, неговия приятел, но за всичките едва ли. На времето съм по-възрастно поколение и помня, че имаше масово, така се говореше за сивия поток, че го е имал сив поток. Ами ето, той е сив поток, Иван Николов се е измъкнал цветен. Нали? Така и от днешното какво ли не е писане, ще има някой да се измъкне читав. Как се казваше тази книга с шаржовете и с тия неговите частушки? Парнас около нас. Да, на Иван Николов. Кажи за Кафка. Писател съм и аз, а не дърво. Ма като рекли Кафка, попрочитах нещо. И какво? Ползата от него е и Кафка. Така. Аз няма да се побоя от тая дума да кажа гениалните му епиграми. Едната е: прочетох Уилям Тенеси, но по-харесвам мене си. И ти се харесваш повече от... Абсолютно. Това не е само за него си. Това е за мене и за тебе и за всеки човек. Ами сигурно, защото този стремеж към съвършенство, в един момент откриваш себе си. И си удивен, и си възхитен. Защото сега върниш по улицата, той е несъвършен, он е несъвършен. Да, само ти. И изведнъж само ти, разбираш, и как да не го харесаш? Как да си изкривиш душата и да кажеш не е хубаво? Истинският творец може да го усети само човек с подобна по натюрел, по същност, и по интензивност на гласа като неговата. Така, интензивност и натюрел. Натюрел, да. Енергия. Да. Само с такава енергия. Ако имаш на автора част от тази енергия, тогава може да го усети. Ако не, подминаваш го, както аз подминавам десетки, без да ги обвинявам, че са лоши, просто не са от моята кръвна група. Морето само живите обича, а мъртвите изхвърля на брега. Едно момиче, едно момиче, морето не изхвърли на брега. Остана само кърпата позната да се прилива с белите вълни. Момичето обичаше моряка, моряка всички хубави жени. Остана само кърпата с червени и лилави ресни, като преди. Ние плакахме безшумни и смутени, и скочихме в студените води. До дъно преобърнахме морето с пръсти, посинели от тъга, да търсиме момичето, което морето не изхвърли на брега. И отидох в Бамбука, онова заведение, за което се казваше, че ако не влезеш, няма да станеш поет. Аз отидох, взех отпуска, отидох в Бамбука и там срещнах Христо Фотев, който пък празнуваше излизането на първата си книга „Баладично плаване“. И имам автограф от него още тогава. Това е било 1963 година. Той е бил 28 годишен. Той се отличаваше много от другите поети. Точно това, което ни е липсвало тогава, той го носеше. Беше много емоционален, много артистичен. Значи, ако трябва с една дума да го определя, той беше най-артистичният поет от там своето поколение, защото вървяха една група поети, пак казвам, по-възрастни от мен, но млади за до тогавашното положение в литературата ни. Това е времето непосредствено след голямата промяна тогава. Това става България република, до тогава съм бил преди царство. Това е било времето, когато много бедните хора са започнали да живеят малко по-прилично. А той е син на бежанци. Те са гладували тия бежанци.
познавам съдбата на бежанските семейства. Баща ми беше от македонските краища. Чичо ми. И идва едно време, когато те се надяваха на по-хубав живот. Те се надяваха на по-светли бъдни дни. И той като момче, тогава ученик в училище за трудови резерви, нищо друго пред себе си по-величаво не е виждал. Не е мислил, че ще стане поет. Не е мислил, че ще стане драматург, защото има и такива прояви на драматург. Бил е далече от светлините на рампата, така се казва. Изведнъж идва това време. Той го е почувствал като свое време. Изпълкома заседава, ако прочетеш, точно това говори. Това. Надежда. Надеждата. Даже бих казал пролетарската надежда. Защото те са се чувствали част от тия бедни хора, които са били. Той преживяваше всяка своя среща и раздяла изцяло по-човешки, а не литературно. Аз го познавам. Познавах и съпругата му първата, после се появиха няколко съпруги и така. Приличат и като че ли ме гледа тракийката от приказната фреска, направена от влюбени прадеди. Още изрежена скалата сива, главата ти, косите разпилени, да знаят колко си била красива жените неродени. Това мистичност създава образа. Тук усещах гръцкото. Правиха някакво вътрешно счетоводство, някои добри поети. Едно за родината, едно за любовта, едно за природата и най-накрая стихосбирка и в края един срамежлив цикъл за любовта стои. Нали? При него нямаше никакви бариери, никакви стопове. С него пътувахме и до Унгария веднъж. На един фестивал поетически в край Балатон. И си спомням, че дори с такава бяла завист наблюдавах как неговите бургаски стихотворения, морето само живите обича, а мъртвите изхвърли на брега и така нататък, за музиканта в казиното или да кажем стихотворението още не беше написал Господи колко си хубаво, но всички тия от първата му, от втората му книга, той там ги рецитираше и го възприемаха като голям европейски поет. Разбира се, че самото време има свои изисквания и не само за това, доколко се чете поезията, но каква да бъде тя. Ето аз казах вече, че имало е някакъв недостиг на емоционалност, на откровен разговор с читателя. Разговор, който е за по-тясно човешки неща. И тогава се появиха, малко преди мен, се появиха такива поети, които бяха много обичани, като Христо Фотев, като Дамян Дамянов или да кажем Андрей Германов. А същевременно пък те до някъде бяха подготвени от такива истински, ще ги нарека, поети от по-предишното поколение, като Веселин Ханчев, като Александър Геров. Да не говорим за още по-далечния във времето Валери Петров, който пък дълго живя и извърши почти творчески подвиг, не само със своята поезия, но и с преводите на целия Шекспир. Поколението поети, като Иван Хаджи Христов, например, или да кажем Иван Пейчев. Иван Пейчев, той ме срещна веднъж и очевидно много пъти е ходил на гости на Иван Пейчев и каза, тръгни с мене да му отидем на гости, беше привичен.
отидохме и аз видях двама приятели. На него лекарите бяха забранили да пие вино, но той извади една скрита дамаджана с вино, пратена му от някакви почитатели в сел. И така вечерта прикарахме в разговор за поезията, пиейки хубаво червено вино. Това няма да го забравя. Сякаш вашето време беше по-скоро и цялото възпитание, цялото усещане беше да бъдем алтруисти, да даваме, а не да взимаме. Докато сега днес сякаш ни казват, бъди егоист, ако искаш И да това оцелееш. го има, и това е също една причина. Но аз си мисля, че ние като момчета чувствахме писането на стихове като за нещо престижно. Освен, че спортувахме, освен, че, да кажем, се стремяхме да имаме добър успех, да не казвам отличен в училище. Ние се откроявахме до някъде или искахме да се откроим и с писането на стихове, и с любовта към музиката. Всяко време си има нужда от своите поети, а бих допълнил, има нужда от своите млади поети. Защото те внасят някакъв нов ритъм, може би по-забързан, по-задъхан, една по-ярка образност и разбира се повече емоционалност, особено в стихотворенията за любовта, за приятелството. Оцеляването и оставането в вечната класация на поезията от много хора зависи. И много зависи от това доколко възрастните ще те помнят и доколко младите ще се запознаят с теб. Доколко ще бъде предадена тая щафета. Есента ме приспива и пурпурни валят листа. Плаче над мене и плаче с листа есента. Бленувам в долини над блед акварелен ковьор. Жадувам на съне, кад зърно под снежен покров. Стоцветната пролет в Морави и слънчеви плам. В дълбоки долини навек съм забравен и сам. Виждам вихрите птици гигантски далеко подгонват, огромните свещи потухват, брезите уронват, листа много искри, димят белорунни мъгли, в подземия слизам по стълби махнати скали, в подземия слизам, покриваме, плаче с листа, покриваме, плаче над мене с листа есента. В онези дни и часове, когато го четах, то ми беше много по-скъпо и много по-интересно от поезията на Смирненски и на Вапцаров, които изучавахме в училище. С това не противопоставям поетите. Просто казвам, че за младия човек трябва да се показва пълната палитра от съществуващата литература, а не идеолози да решават кое му е полезно и кое не му е, защото не се знае кое наистина му е полезно и кое не му е. Ти си бил на село тогава, отворен за природата. Нали? В един момент виждаш човек, който пише точно за това, за мъглите. Точно съвпадна с моите настроения тогава, да. Разбира се. И колко е важна музиката в поезията. Нали? Да. И дори това, че си намерил нещо, което е изхвърлено, скрито и забравено. То вече не се учи, извергнато е. Има право да съществува и днес. Точно така. Може би никой повече няма да напише по този начин, но много хора ще се връщат към това стихотворение. Да. Тъкмо затова е хубаво да търси човек и
поети, които днес не са, така да се каже, на първите страници на христоматиите, не са украсени елеите с техните паметници начело, но със сигурност може да открие тъкмо в тях това, което може би ще му импонира най-много и ще е в унисон с неговото настроение и с неговата нагласа днес. Попдимитров на мен ми е особено мил автор. Така го отличава една особена меланхолия. Има едни прекрасни портрети с екзотични имена, Ефросина, Ирен, Лаура, нали, на женски образи. Също са изпълнени с една особена пастелност и с предчувствие за някакъв вид трагедия, неудача, каквато често любовната лирика, особено при символистите, има. Но на мен ми допаднаха тези неща, които така говорят за една символистична образност и в същото време за възможността на духа, когато е нещастен, да каже аз съм нещастен. Когато е очарован от нещо, да каже очарован съм. Когато е така пълен с някакъв вид предчувствие за бъдещето, мрачни, да го сподели това, без непременно да следва нужното и преподаваното в тези времена за нас като ученици, изискване да има и бодрост, да има нотка на бодрост, която се завършва. Не можем да кажем в никакъв случай, че младият човек на 16 е много щастлив. Напротив, той е раздиран от противоречия. Очевидно в такъв момент, бидейки 15-16 годишен и прекарвайки летата на село при баба, както много от българите, аз се натъкнах случайно, ровейки в един огромен бадън. Бадън е голяма бъчва, която не се използваше вече от моите баба и дядо, и беше пълна с книжнина, тетрадки и учебници на техните деца, между които и моята майка Надежда, Бог да е прости. И ровейки там, аз попаднах на една стара литература на Иван Радославов, който е бил от кръга Хиперион, и го зачетах като някакъв вид вълшебно откровение, защото той се прекланяше пред българските символисти и там аз просто така харесах поети като Емануил Попдимитров с откази от негови неща, като Теодор Троянов, като Людмил Стоянов, нали, че просто това беше за мен някакъв вид прозрение. Не мога да кажа нирвана, нали, но някакво прозрение литературно, което до голяма степен ме потикна да се занимавам с поезия по-късно. Това е всъщност радостта от поезията, че откриваш нещо, което този свят те прави по-малко самотен, защото се оказва, че има хора, които са мислили като тебе, някои от тях още по-точно и по-красиво, и ти се чувстваш, че не си самичък, всъщност има и други като тебе. Днес визуалното става много по-важно, носи много повече информация. Не случайно днес младите хора толкова им е трудно да четат дебели книги. В древността поетите са заставили началото на града, там на пътищата. И се казва на Изус, естествено. Къде хартия да пишат и да четат. Така са си предавали, примерно, на Омир Илядата. Той е научил там 2000 стиха, он е научил 2000 стиха. И така... Тогава е нямало кино, нямало е интернет. Дори записането е било проблем. Да. Трябва наизуст да си го кажеш. В този аспект поезията, нали, може би малко тя е по-близо до театъра, по-близо до сценичното изкуство, за разлика от прозата. И в тая връзка поетът трябва да е и малко актьор, защото тя малко повече обича сцената. От древността и до наши дни още го има това. Не случайно има в Франция най-вече и Швейцария, и Белгия
едно течение, което се нарича поези сонор. Звучаща поезия на поети, които са решили да не си издават книгите, а само да рецитират звучно своите неща и по този начин да върнат поезията към сцената, а не към книжното тяло. Поетът е той, който улавя секундните настроения на душата и когато е добър, неговата задача е да го предаде това максимално недостоверно, а максимално внушително, максимално въздействащо. Той го прави и това е прекрасно. Много е важно той, който те води по пътеката на вкуса, да бъде също начетен, добросъвестен, знаещ и, разбира се, с подходящи рецептори човек. И може би тук ролята на български учител, както... Безусловно. Защото, когато попита Евен Пивин как станахте известен, той казвал, дръжте дъскалиците, момчета. Те като ви прочетат на няколко поколение. Аз правих така. Да, и казва, аз правих така. Аз правих така. Поета може да оцени много интересно другия поет и много истински, по начин, който е полезен и на повече хора. Тъй като влиза в... той има... Това е както готвачите могат. Един готвач да оцени друг готвач. Нали? Повече, отколкото хора, които не са се занимавали никога с готвене. И той може да усети често, и това се случва много пъти, и да предаде това, което е стойностно и това, което е действително чара на другия поет, да го открие, да го види по свой начин и да накара този поет да бъде харесан и от други хора, тъй като чрез неговото собствено харесване. Сигурен съм в това. То се предава между тези, които пишат днес или които посягат към някакъв вид писана словесност, трябва да си дават сметка, че те не трябва да бъдат в тоналността на нашите прекрасни предци, на тези, които харесваме и сме се учили от тях. Те трябва да са в езика на днешното време и в изразните средства на днешния ден. Аз лично си мисля, колкото и това да звучи помпозно, че има и богове на поезията, които се грижат за това, чрез езика да бъдат изразени тези неща, както при музиката. Има и богове на музиката. И наистина се помага на тези хора, които са избрали това поприще, за да чуят тези божествени мелодии и наистина те са вдъхновени отгоре. Някой да диктува отгоре. Някой диктува, да. В това съм сигурен. Когато ти решиш да си заминеш, не дай си взема с Богом нито с мен, нито с морето. Иди си без да се сбогуваш. Отплувай до съседното пристанище, до другото пристанище, отплувай незабавно. Там ще намериш пак и чайките, и ветровете, и лодките с гърбове катранени ще отпочиват в пясъците кротко и всички улици ще водят към морето. Иди си без да се сбогуваш. Иван Пейчев специално въздейства на българина и на българския читател не просто само с поезията си, но и като цялостно поведение, като, как да кажа, като съвкупност от слово и живот. Той е известен с това, че не се вписва в обществото след 1944 година, макар че е бил изключен от гимназията без право да завърши, заради това, че е бил ремсист. Като човек, който пише, е създаден да пише по такъв начин,
който не е в тон с официалното виждане за поезията по това време. Трябваше да дойдат постмодернистите, за да тушират малко патоса. Ето Иван Пейчев всъщност през цялото време тушираше този патос. И затова много хора го обичаха, много хора го уважаваха. И то от тия официалните поети, всеки от тях го уважава. Там няма няма и опит той да бъде унизен, нещо там да бъде забранен. Как е устоял? Нали? Значи, той не е бил така външно амбициозен да постигне нещо, да живее по-добре, да има награди, да има... Той е останал уверен на себе си. Може би това е най-голямото изпитание на един поет. Това е именно, че той, дори виждайки цялата несъвместимост на своята лирическа същност с това общество, което е в друга емоционална и политическа гама, еуфория, да, но той не се отказва от това. Той намира начин да стане онова, което е. Да, може би своеобразен начин, но продължава да се пише така, както му диктува сърцето. И отива и живее на места, където всъщност, знаете, той е един от големите бохеми. И той намира мястото, където неговата същност, неговата свобода да избоява по своеобразен начин, в смисъл такъв, че той е там и начина, по който е живял, с това пиене, с това там срещи с тия поети, които покрай него, нали, тия момичета, които са идвали, са го гледали с... Там имаше едно стихотворение, че нали, той идват много момичета и се влюбва в него, но той остава верен на една жена. Точно така, ама той така е било по същество, той много обичал своята, така да се каже, Ана. Даже има един такъв епизод, не знам дали го знаеш, той разказва го Николай Цонев, как веднъж те били в Бамбука, да кажем, в един ресторант и идва Ана. И там имало едно момиченце, което продавало кукичета на една тепсийка, така сложени. И само като видял, че дошла жена, веднага и то дошло, нали, за да купят кукичета. И Николай Цонев попитал колко струва, 30 стотинки, а цялата тепсия ми 10 лева заедно с тепсията. И той вади тия 10 лева, дава ги и подарява всичките кукичета на Ана. Нещо обаче Иван Пейчев така е разтревожен и казва, бързо отиваме в друг ресторант, примерно в ресторанта на СБЖ, Съюза на журналистите. Но за ресторантите не съм сигурна, но просто отива в друг ресторант. И там той вика сервитьора, шепне му нещо на ухото и му дава тая цялата тепсия. И след малко сервитьора носи тия кукичета надробени като салата и към тях ракия и той казва, дайте сега, нали, да... И ние изядохме, казва Николай Цонев, ние изядохме кукичетата и аз го попитах, но все пак ти май ревнуваш. И той казал, слушай, приятелю, аз много обичам тая жена. Всъщност той не е разрешил някой друг да ухажва пред него. Затова е предпочел да изядат кукичетата, вместо да отидат при жена му. Да. Додето някой ден ще чуя смях, ще чуя стъпки, бързи и отчетливи по стълбите на дървената къща и върху устните си ще усетя устни с дъх на море и нар и с затворени очи ще знам, че ти се връщаш. Аз си мисля, че поета не твори само за хората, с които е живял, които ще живее след него и по-нататък, по-далечното бъдеще. Затова и много от нещата, които някога са писани, отдавна са писани, са изчезнали. Да. Че той пише и всъщност, за да изкупи своя живот тук на земята, за да изпълни това, за което се е родил, мисията, която е имал. А това е неговата мисия. Какво ни липсва днес, като
емоция в обществото и като тип поет, който просто той трябва да се появи. Аз мисля, че във всяка една епоха се появява поет, който трябва да се появи точно в тази епоха. Само, че най-често тези, които живеят с него, не го забелязват. И това става видимо малко след време. Не случайно, знаете съдбата на Едгар По. Тя е такава, че него го забелязват дори не в собствената му страна. Много след смъртта му години, забелязват го във Франция. Бодлер специално се учи английски язик, за да може да го преведе след като разбира какъв е. Да, но и на Бодлер, на стихосбирката му Цветя на злото идват само 7 човека. Еми да. И да. никой не обръща внимание на такъв поет. Това иска да кажа, да. А Как- той дава после толкова крила на толкова поети след години. И аз мисля, че и нашето време е родило тези поети. Просто ние нямаме, и то никога е нямало, сетивото, което да го уловим. Може би той самия дори не е сигурен и не знае и не е уверен дали е поет, дали не е поет. Тъмнее пръстенът ми скъп и носи вечерно безверие в сърцето многолика скръп. Обезумелите химери се приповдигат на тълпи в часа на вечерно безверие. Какъв възторг ще ме убие! Загасна блясъкът. Жени ридаеха в безумна жажда. И жалък зов ме затъмни. И споменът ми, що се ражда, не мога аз да утеша. Тълпи химери ме ограждат и бият моята душа. А нявга в стария квартал, аз млад поет, ти моя Анна. Премина буен карнавал и ида, вечерта е странна и чуден бледният опал. И некролог на него, Анна, умря за всички ни печал. И ида тъмен като грях, и светят светлини пречисти, и шепнат смърт от тях, и сипе се печалова чиста, върху най-малкия и брат, баща и майка златни листи, развени в есенният хлад. Аз гледам ням и тъжно блед, на сенки край иконостаса, а там от тайните обзет стои свещеник в тъмно расло и вред безумна полутма лежат на писмената маса портретът, старите писма. Дали бих могъл в този час сред твоите блянове лъчисти една лъча да бъда аз? Просветват скръбни аметисти и плачат призрачни цветя, и Анна в блянове лъчисти, и колко е прекрасна тя, и Анна в далечна смърт, и Анна унемяла птица, която за последен път премрежи тежките ресници в ярък карнавален ден, и Анна унемяла птица, и гледам тъмен, изумен. Изумително. Какъв свят? Творен финал. Какъв свят отидохме? Иван Хаджихристов е моята много голяма любов. Трябва да призная, че към него ме отвориха двама души. И двамата покойни. Виктор Пасков и Велизар Николов, поета. Велизар Николов. Те много отдавна, много още в детството си го бяха открили и се възхищаваха
изключително много на него. По този начин заразиха и мен. И с годините просто това е една от настолните ми книги, неговата поезия. Знаеш антологията на Гео Милев? Антологията на Гео Милев изключително високо е ценял Иван Хаджихристов. В двете антологии, които Гео Милев прави, включва поемата Ана, която е един брилянт просто. Един брилянт, който носи така трагизъм, но същевременно голяма звучност и Една болезненост има и тъга едновременно. болезненост има, но има една недоизказаност, една загадъчна атмосфера. Иван Хаджихристов е майстор на загадъчна, на очаквания образ. Пак мрак като монументален дриплю се мержерей със своя сив кърчак. Едно нещо, което е изключително ценно качество. Езика, на който пишат, въпреки времето, се е запазил, не е загубил във време. Тоест, по някакъв начин те са оцелили развитието на езика в бъдеще. Христо Ботев, Димчо Дебелянов, Иван Хаджихристов, сигурно има и други. Поезията не е нещо, което можеш да го пипнеш, нали? Не е нещо, което можеш да пипнеш категорично. И да го направиш, като го разрушиш, не можеш да го направиш. Да. Поетът, големият поет винаги чувства, независимо от непризнанието на обществото, той знае какво. Какво прави? Все пак поезията има способността да бъде един неоткрит брилянт или диамант или каквото искате. И това, че той не е открит, че той е в земята, не го прави по-малко диамант. И по-малко ценен. Може би някога някой ще открие. Тази нощ на път за дома 17 пъти минах Биская. Тази нощ на път за дома бях мъдър и весел, че имах моята малка чашка сурбина на своето голямо червено море. Бях мъдър и весел, дори когато Юнга попита за оттъпкани в морето пътеки, без да знае, че най-лекият път е пътя към дъното. Това е само кратък отказ. Значи любимите поети са пълна за цял живот. Да, с тези... Никога не съм се старал да ги запомня. Даже ги знаех целите на Исус, но изградняват съзнанието. А другия поет? Другия поет Йордан Захарев. Сега в момента сещам едно 40-тише. Есен. Слънцето излято в листата, падаше по-малко на парчета. Тъпчем слънцето изминалото лято по безкрайно пожълтялата пътека. Какви качества трябва да притежава и като поет, и като личност? Един пише, за да остане, за да не бъде бързо забравен. Как мислиш? Според мен това не зависи от поета. Може да има качества и да остане незабелязан дълго време. Това зависи от конъюнктурата на времето, дали ще остане. След време може да избои като светкавица, да изригне като пламък.
Но това не зависи от самия поет. Може да си много талантлив и да не те забелязват. Може обратно да си бездарен и да те ласират, както в повечето случаи става. Има и поети, които са надживели епохата си. Може би затова остават неразбрани за своето време. И важното е да се живее като поет. Може да оставиш 2 стиха, да се живял като поет, а не да се живял като междутурка, да се бил в гърцици, колко си велик. Има и забравени поети, които са били известни със своето творчество, например като Андрей Германов. Има и други поети, които не са известни на широката поетична общественост, само на тесен кръг техни приятели, които са не по-малко талантливи от тези, които са били на върха на вълната. За двама бургаски поети, Йордан Захариев, който при живе не издаде книга, по смърт на негови приятели издадаха, и другия е Васил Стел Василев, който успя след 1989 година с помощта на един бизнесмен да издаде няколко свои книги, но и двамата не получиха дължимото им признание. Това преживяваха ли го? Как им се отрази? В смисъл, покажи им от това. Естествено. Те бяха колоритни личности, екстраординарни. И се вписваха в общия пейзаж. Към тях, към тези поети мога да прибавя и Иван Апостолов, който беше издал в свое време книги, но после спря да пише. Беше много колоритна личност. Казваш колоритни личности. Това поза ви беше ли си бяха такива? Не. Идваше им отвътре. Тоест, както живееха, така и пише. Да. Как се отнасяха другите поети към тях? Имаха ли своя публика? Днес забравените поети. Например, Кристоф Отев ги признаваше, но някои им се присмиваха, подиграваха, защото те бяха ексцентрични. В днешното време ценят ли Бих казал поети? малко води. Според мен не. Поет е малко така презрително. Просто е до това поет. Какво стиховете заслужаваха днес да бъдат прочетени наново? За времето си те пишеха модерни стихове. 60-те, 70-те, 80-те години. Има ли смисъл да се ровим в старите поети, да ги откриваме, за да ги по някакъв начин да ги покажем на другите? И това е много личен акт. Мисля, че има смисъл. Като да се покаже като противовес на агресивната посредственост, която е завладяла литературата и всеки че с лавра венци. Трябва да има хора с изграден литературен усет, които да открият съответния поет. Да разграничат стихоплетица от поета, да оценят зърното от плявата. Христос е казал в Горкови, ако всички говорят добро за вас. Така че не трябва да очакваме всички да ни харесват и да ни венци хвалят. Все пак поезията е един вид елитарно изкуство. Не може да се харесва и на професора и на карицаря.
Качих се на тавана като плъх, израснах сред софийските плодеи. И три мухи видях, три малки феи, палешинки от божествения дух. И кацана над кривия ми нос, една от тях не ми говори. Почукаш и не ще ти се отвори, ще бъдеш ти неканения гост. И в мъки нека мине твоя ден, защото тъй духът се извисява. Какво е дух? Се питам тогава. Да знаех, би се чувствал извисен. Пленяваме една последна мисъл, един последен порив, смел и бърз. Да скъсам с миналото, да поискам, да стана пак сърдечен и добър. Да почна нов живот, дали ще стигнат годините за новия ми път. В тихото мълчание, мечтите ми как странно се изграждат и рушат. Отново черен мрак, света затрупа, извиви хрушка яростна и зла. Прозорецът ми стрясък се начупи, извъннаха в сърцето ми стъкла. И свети само моята цигара. Къде си в бурята? С кого? Не знам. О, нека из друг да те завари, в такава нощ е страшно да си сам. Когато си на дъното на пъкъла, когато си най-тъжен и злочест, от парещите въглени на мъката, си направи сам стълба и излез. Светът, когато мръкне пред очите ти и притъмнява в тези две очи, сам слънце си създай и от лъчите създай си стълба и по нея се качи. Избрала съм си на Александър Геров стихотворението «Сам». За светлите очи, в любов предкласнати, които някога чисти бе видял, и за смъртта, владетелка на хаоса, той дико и безпомощно вида. Към полунощ, припаднал до стената, с бледа като месеца глава, той чу как бесно блъска в стъклата любимата му котка и едва се приподигна, бързо й отвори, в трескавите си ръце я взе. И с нежен укор, що ми заговори, спокойствие душата му обзе. Анализ. Какво ще кажеш? Каквото и да кажа, мисля, че това стихотворение е гениално на първо място и думите му биха могли само да осквернят перфектния ритъм, перфектните образи, цветовете и такт. Когато на профила изучавахме нови автори, аз много си харесах произведението на Станка Пенчева и пак на дъщеря ми. Този път от най-далечното свое пътуване няма нищичко да ти донеса. Само болка и сиротство. Само заглухваш спомен за лицето ми, за гласа, за облака от любов, с който те обгръщах. Никога няма да узнаеш за най-странното мое пътуване, но ти си мисли, че някъде все пак ме има, че те виждам, че в страшен за тебе час ще се сгъстя в плазма, в силово поле, в светлина и ти ще се усетиш несломима и не си сама. С нощи се подготвях, докато го чета да не плача, ама не помогна. Много силно ми въздейства, понеже майка ми е най-близкият ми човек. Тя никога за момент не много се извинявам. И осъзнаваш, че ще има един последен такъв момент. Ти никога не знаеш кой е. Никога не знаеш кога виждаш този човек за последно. И си даваш сметка, че трябва да го оценяваш всеки ден. Дори тези малки моменти трябва да ги оценяваш. И може би за това най-много ми въздейства, понеже си дадох сметка, че нищо не е вечно и трябва да ми се радваш сега. Добре, като поразиш колко деца искаш да имаш? Възможно най-много. Добре. Искам да уча психология и след време се надявам да съм тази опора за хората, която аз съм виждала в майка ми. Мечтаеш да бъдеш? Писателка. От малка искам да пиша и много ми се иска да мога да докосвам хората по този начин, с това, което пиша, да им давам утеха, толкова да мислят това, което съм написала, че просто да им се иска то да е реално. Примерно да ги потопила
в свят, в който те да си мечтаят да бъдат. И общо взето да ги карам да мечтаят, По-скоро бих писала за удоволствие, като хоби. Според мен поетите често пъти остават неразбрани, но в крайна сметка това не е толкова важно, защото важното е ти да се чувстваш добре и да си удовлетворен от това, което правиш. Предпочитам да си остана още малко дете. От този живота рано или късно те грабва, завличате на някъде, тръгваш по някакъв път, както и стихотворението, защото всеки човек преминава през различни етапи. Когато си млад, си мислиш, че всичко разбираш, че всичко знаеш. После се оказва, че не е така. Накрая вече си стар и живееш един монотонен, еднообразен живот. Забравя си за мечтите, за това, което е можело да направиш. Но в крайна сметка никога не е късно да опиташ да пробваш пак. Това ми направи впечатление, зимната обстановка, вятъра, тягостното, самотно, меланхолично настроение, което носиш вътре и си казваш, в крайна сметка и този човек да се върне и да го няма, бурята си е вътре в теб. Каква бих искала да бъда? По-щастлива, по-удовлетворена и определено доста по-лека, емоционално, доста по-феерична, свободна. Йоанна, си влюбена? Да. Ами, тогава пишеш ли стихове? Да. А сега? И в момента пиша. Имам увереността, че ще си подреда живота, но че ще бъда щастлива в бъдеще, че ще намеря призванието ми, каквото и да преживея, накрая ще правя това, което искам, което ми носи удоволствие. Мечтая да се запазя такава каквато съм. Най-вероятно това, защото целият социалния свят в момента, мрежите много изкривяват представите за всичко в света, за естетиката, за красотата, съответно. За това какъв си ти всъщност. Искам да запазя представата си.